Днес ще имаме един малък гостен и той ще участва с вас. Някакви въпроси нещо да почнем? Знаем. Така, днес ще си говорим за IPv4, ще продължим да си говорим за него. Ще разгледам малко повече как работи IP, защото той сам по себе си не работи сам. Реално имате още протоколи, които ви трябва да работи нормално, освен ако нямате някой администратор за всички машини в офиса. След това ще разгледаме доста атаки на IT и за днес е толкова. Адресирането IPv4 използва 32 битови адреси. Имаме process routing, т.е. разделяне на префикси по-малки от след 24. Алокирането на адресите става през RAI, Яна дава на RAI, FAPNIC, LACNIC и така нататък. Вие, ако искате да си вземете някакви адреси, трябва да си ги вземете от вашия доставчик и доставчика ви трябва да ги адреси от някой друг. Така, ще разгледам отново хедъра, който е важен, и след това ще разгледам малко рутинга как се случва и за фрагментейшън вече ви говорих. Така, ето ми малко хедъра отново. Сега искам да набрегна на ето е тази част, ето къде е така. Тоест, имате един ред, това са ви 32 бита, втори ред, 32 бита, трети ред, четвърти ред, пети ред. Тук това може да е variable, съответно може да се повече от редове. Целият хедър, дължината му е тук, която е описана, е от началото на хедъра, тук от версията, до последния ред от IP options. Това е, което имате в един хедър. Има ли нещо, което не е ясно тук? Хедъра. Сега, едната малко по-добър description на тия неща. Вечен полето ни в момента има две неща, които... Да, ще ме разсея малко. Така, имате две неща, които могат да бъдат в версията в момента. 4.6, 5 вече беше взето, когато са решили да правят V6. И поради тази причина нямаме IP5, да имаме V6. Така, след това хедърната е ясно. Протоколите, които може да носите предина в протокол филда. Тук са извадени само някои, т.е. това не са всички протоколи, но това са някои от по-известните, като тези, които най-често ще виждате до края на курса, са 1 ICMP, 6 TCP и 17 UDP. Това са протоколите, които ще виждате най-често. Така, фрагментите, тук ще ви разкажа малко атаки за фрагментейшна, после и двата флага, които са ни най-важни, са Don't Fragment и Mod Fragments. Don't Fragment означава, че този пакет повече не трябва да бъде, не може да бъде разцепван от след пътя и ако някакъв път имате линк с по-малко мътъл от големината на пакета ви, трябва рутера да върне ICMP или message, с което да кажа, че не се поддържа фрагментация. Ако има сетнат Mod Fragments, реално имате реално този пакет е част от стрим, който е с фрагментирани пакети. Така, header check сумата, къде е сега така? Header check сумата ни е header, само на целия header check сумата. На този целия header това е check сумата. Не ни е чексума на пакета с дейта, т.е. на дейтата нямаме никаква чексума в момента. Така, ще разгледаме какво е адресът за ручна протокола. Gratuitous App ще разкажа какво е. И след това ще разгледаме Total Message протокола, без който реално можем да диагностицираме проблеми с IP. Ще разгледаме DHCP и след това ще си поговорим за атаките. Въпреки че DHCP работи върху UDP, няма сега да обсъдна UDP, следващата и последващата. Така, адреса за ручна протокола. Идеята му е изключително проста. Това, което видяхте на демо предния път с атаките, беше, че ние изпращахме ad response, които са непоискани. И изпращахме ad response, които са получени от клиента. Идеята е, че IP
може да работи лесно, ако на всеки един компютър в мрежата му сложите за това MAC адрес и това IP адрес. Обаче това означава за всички MAC адреси във вашата физическа мрежа да направите един списък и този списък да го дистрибутирате на всяка една машина. И като дома нов компютър за вашата мрежа, съответно да му дадете списъка, защото иначе той няма да може да работи. Най-малко ще трябва да му дадете MAC адреса на рутера, който е в тази мрежа, което е проблематично. И за да може това нещо да работи, вие трябва да сложите. За да може да работи това нещо, вие трябва да имате някакъв протокол по начин, по който вие да комуникирате между клиентите, кой MAC адрес на кой IP адрес отговаря. Как става това нещо? Използваме ARP протокола, който е върху IPv4. И това, което ние слагаме, малко е станало, защото ARP е средата между Layer 2 и Layer 3. Това е точно причина, че той носи информация за IP адреса, съответно това е Layer 3. А в същото момент работи изцяло върху интернет, т.е. нямате IP header, така. Работа на адресния жилищен протокол е да може всеки клиент да попита в мрежата в Ethernet сегмента си за този IP адрес, кой е MAC адреса. Предния път на демото точно това видяхме, че си дърпа как моят клиент реквестваше кой е MAC адреса на този IP адрес и другото, което видяхме, беше как рутера проверяваше дали този IP адрес е все още на този MAC адрес. Съответно, адресът за жилищен протокол се използва, за да не се занимавате вие да дистрибутирате списъци с MAC адреси и IP адреси. Така, важните неща, sender hardware адрес, това в нашия случай това е MAC адрес на изпращача. След това имате sender protocol адрес. ARP, когато е мислен, че отгоре може да не бъде само IP на интернет протокола, че може да носим и други протоколи тип NetBIOS, NetBIOS и така нататък. Съответно, идеята му е тук да кажете зависимост от протокола, който носим, е така както е дефиниран горе, различният тип адрес. В случая на IP носим 32 битови IPv4. Опа!